7 години като дойдох в собствено и в нашата сграда, където бяхте първата сграда. О, на Хаджи Милиметар, да. Тогава още беше съвсем малко и тогава си спомням, май си говорихме и тогава, нали, аз питах математиката, има ли смисъл да се учи? Защото просто това е за мен, аз идвам от СМГ всъщност и... Не ти е трудно, да. Има ли смисъл да се учи и тогава ти ми каза, изобщо не ти трябва математика за да програмираш. И а сега като гледах лекцията ти, всъщност е много по-нюансирано виждането ти, това е много хубаво. Еми, да, виж, в началото като стартирахме, беше друга ситуация. Първо, се върнем 8-10 години назад, бяха доста по-неадекватни от сега всички държки. Университети и подобни. В момента не е толкова, нали, аз си ги плюех много повече и тогава ми върши добра работа, защото това е концепцията. Виж тия колко се зде, един чич, където не може да програмира, ти преподава програмирането на дъската с типишир, нали, това беше. А ние ти предлагаме да дойдеш да учиш модерно и готино. Да. В момента, ако кажа също, първо не е съвсем вярно вече, нали, и второто няма за какво. Аз за какво трябва да се противопоставим с другите? Да. Няма нужда. Тогава ми е трябвало, защото виж, точно виж един политик, излиза Христо Иванов и казва, той мед Доган краде мала дъчка. Виж, нали, какъв замък се е построил. Това е начин той да каже, това съм различен. Нали? И така, това е най-дълбоката концепция. Тук просто че аз съм си емоционален. Нали? Не харесвам некомпетентни хора, които особено ако са на позиция на които... А това често се случва. Вдъхновява.